като мъжът ще не гърна. Собствена интерпретация на това поведение и да го демонстрират и да изкажат своето съображение в репортажите си от парламента. Въпреки така неудобството, което им създадоха в новата сграда на Народното събрание, отделиха ги от парламентарната зала, държат ги там в едни коридори. Дребнава игра на обиди и на самочувствие. Сега политиците, понеже взеха много да ги иронизират, да се подиграват общо взето в медиите и въобще в широката публика, потова да се питава на тази характер. Това ли трябва да се грижите на нашето общество, чудовищните проблеми, които имаме да решаваме. Чудовищни кадри, защото лошите така перспективи, които евентуално могат да се проявят и вида и най-чудовищното да една война. Но всичко това не трябва да спрем наистина всеки такива глупости да се занимаваме и да създадем работа за създаването на спокойствие преди всичко, а не и сигурно за държавата и постепенно много често обаче, господин Гарелов, чуваме така и от по-възрастните колеги, а и по-възрастната част от обществото, какви хора имаше на времето в първото Народно събрание, след това в първите няколко така издания на Народното събрание. А днес има ли тези личности? Тези личности ги няма. Защото се припомня, че ние на първите, когато дори на най-първите на Електронно събрание, ние тогава според някои бяха с така двете чора, ние имаха прескачаха шумовете и така нататък. Ние тогава ти включихме нещо по шури, че не са това най-избраните. Сега си даваме сметка, че това наистина беше елита на нашето общество, не само в областта на политиката, но или в изкуството, в културата, в мисленето. Така е. Аз смятам, че това е критичното начало, което трябва да залегне в много по-силно в българските медии, за да накара нашите избиратели да бъдат много критични, когато избират кой да прата в парламента. Знаете си ги избрали, те си гласували за тях. А нивото спада все повече. Интересно е, скучно е,
пада авторитета на демокрацията, пада авторитета на пада доверието на хората в това, че при изборите, че парламента и всички тези атрибути на демокрацията могат да принесат нещо по-добро за нашия живот. Ако така продължава, не знам докъде ще стигне в пълното скъсване на такива връзка между хората, които гласуват и хората, които избират. На път сме да стигнем в дължиното до пълна пропуст. Благодаря ви, журналиста Иван Гарелов в ефира на Преди всички. А сега няколко думи от академик Николай Денков на влизане в парламента. Предишното правителство падна, защото ГЕРБ и ДПС искаха да спечелят властта. Спечелиха я, нека сега да управляват, каза той. Решението на групата е, че няма да подкрепим Рая Назарян, казва още Денков, след като ние два пъти успяваме да направим редовно правителство. Единия път като първа политическа сила, втория път като втора политическа сила, може да се направи правителство, ако има желание това. Държавния, а не партийен интерес. Да отстоява български, а не чужди приоритети. И аз затова очаквам преди всичко дневният ред на този парламент да се диктува от интересите на държавата и на обществото. Допускате ли обаче, че... Вижте, наистина живеем в сложно време и трябва да се даваме сметка, че този парламент има да решава много въпроси, натрупани през годините. Но голямата мисия на всеки един от народните избраници е да съхрани мира, да гарантират нашите народни избраници сигурността на страната и на българските граждани в една много сложна геополитическа обстановка и бушуваща война до нашите граници. Затова пожелавам успех на 50-то Народно събрание, нека то да бъде по-добро от предишното. Виждате ли обаче да правителството след консултации? Могат да изберат председател на парламента. Те първо ще ви благодаря.
са прекъсвания на сигнала, може да слушате програмите на БНР през интернет сайта binar.bg. И още едно съобщение, на 19 юни от 10 до 17 часа ще бъде извършен ремонт на предавателите на ултракъси вълни МНР 4 на частота 90,2 МГц, излучващ програма Хоризонт, МНР 5 на частота 96,1 МГц, излучващ програма Христо Ботев, МНР 6 на частота 92,5 МГц, излучващ програмата на Радио Бургас. Възможни са прекъсвания на сигнала, може да слушате програмите на БНР през интернет сайта binar.bg.
думата. Уважаеми господин президент на Република България, уважаеми господин министър-председател, уважаема госпожо вице-президент, уважаеми членове на Конституционния съд, уважаеми дами и господа министри, уважаеми народни представители, уважаеми представители на съдебната власт, уважаеми господин председател на Висшия адвокатски съвет, уважаеми председатели на Народното събрание, уважаеми господин началник на отбраната, уважаеми представители на религиозните общности, ваши превъзходителства, скъпи сънародници. Всяко народно събрание трябва да започва с надежда. Надежда, че ще бъде избрано правителство, което ще работи в полза на хората и бизнеса. Надежда, че събранието ще приеме закони, които ще бъдат от полза за държавата. За съжаление, с всеки следващи предсрочен цикъл от избори, тази надежда бързо избледнява. Затова всяка политическа сила, която свали редовно правителство, без да е готова да състави ново такова, носи двойна и тройна политическа отговорност за съдбата на България. През последните 6 избора за 3 години само коалицията Продължаваме промяната Демократична България успяхме да съставим редовни правителства. И то 2 пъти. Никоя друга политическа сила не пое тази отговорност в настоящите трудни времена. Която няма опора в реалните факти. С резултатите от последните избори нашите съграждани дадоха мандат именно на тези три партии да съставят редовно правителство. ГЕРБ и ДПС са първа и втора политическа сила, а ИТН най-често гласуваше с тях за ключовите решения. Всъщност ГЕРБ и ДПС получиха точно това, което искаха. Благодарим на тези, които ни подкрепяха през годините. Същевременно вадим своите поуки за грешките, които направихме и с които загубихме доверието на голяма част от тях. Ще работим упорито и последователно за да върнем това доверие. Без съмнение. Най-голямото разочарование за нашите привърженици предизвика формирането на правителство с подкрепата на ГЕРБ. Те разтълкуваха това наше решение като отказ от борба с корупцията. Такъв отказ всъщност нямаше. Затова променихме Конституцията и антикорупционния закон. Затова спорихме с месеци за правилата как се избират членове на антикорупционната комисия и на регулаторите. Но не успяхме да довършим тези процеси и да убедим голяма част от хората, които ни подкрепиха, че това усилие беше полезно за страната. Затова сме длъжни да се върнем към нашите основни приоритети и задачи, с които влязохме в политиката и за които получихме подкрепа от хората. Резултатите от изборите ясно отредиха ролята ни на опозиция. В тази роля ние ще продължим да се борим за приемането на закони, които създават конкуренция, подкрепят бизнеса и приближат инвеститори с висока добавена стойност. Могат да доведат до увеличение на доходите
корумпираните. Липсата на осъдени политици за корупция в България не е резултат от една или друга политическа среща. Тя е резултат от неработещите прокуратура, антикорупционна комисия, инспекторат на Висшия съдебен съвет и още няколко ключови институции. Ще се борим тези институции да бъдат обновени в съответствие с приетите промени в Конституцията и да започнат най-сетне да хващат корумпираните, а не да се използват за бухалки от контролиращи ги политици с силно мътно поле. Ще бъдем конструктивна проевропейска опозиция. Ще подкрепяме всички решения, които придвижват България напред по нейния европейски път на развитие. Тук сме. Заедно сме и ще продължим да се борим за бъдещето на България. Благодаря ви, господин Тенков. Предоставям думата на представителя на политическа партия на ВЪЗРАЖДАНЕ, господин Костинов. Заповядайте, имате думата. Изберете някой от присъстващите в тази зала. Не видяхте достойни за своето доверие. Огромната част от българския народ открито заяви, че не се интересува кой на държавата, кой го представлява, кой отговори за настоящето и бъдещето на нацията и държавата. 70% от нашия народ се прави оставя в къщи в изборния ден и така на практика гласува вот на недоверие на собствената си държава. И ако в първите часове и дни за негласувалите няма значение кои са тук в тази зала. От друга страна пък не бива да забравяме, че за мнозинството тук в тази зала има пък още по-малко значение кои са тези, които са гласували този вот на недоверие. Уважаеми сънародници, те просто са вълнани, защото с вашата пасивна вие ни бетонирате в меките столове, където удобно се разполя охранени и съдуващи. И така в този раздол между пасивни национални нихилисти и активни политически иллюзионисти, остатъчната българска държава ще бъдат се болата. Иллюзионисти не можем да ги разберем, но нихилистите все пак можем. Можем да разберем техния гняв. Пасивност и желание да накажат всички политици, без изключение. Разбираме ги, защото познаваме
Смята ги за крадци, лъжци или откровени глупаци. Поради тази причина, въпреки че държавата ни умира буквално пред очите ни, в ръцете ни, 70% от нашите сънародници не са впечатлени от това. На 20% пък дори им харесва. И едва 10% са тези, които се борим за оцеляването на нацията. Просто 2/3 от нашия народ постави грешен знак на равенство между елит и държава и така, мислейки, че наказва така наречения елит, на практика убива собственото си чедо, българската държава. Защото България, нашия дом, нашата национална държава, рожба на българската воля за собствен държавен живот. Ето защо сме длъжни да спечелим отново народа. Длъжни сме да направим всичко за всички, без изключение наши сънародници. Защото те все още търсят смисъл да подкрепят и да гласуват доверие на своите избрани. Нека им го дадем. Дори в този доста екзотичен и съвсем непредставителен състав на парламента ни, наистина вярвам, че това е възможно. В крайна сметка, не е толкова сложно да се сложи край на корупцията. Още колко пачки, имоти, автомобили и метреси са нужни на корупционерите. Нима зависимостта и тупането по гърба от чужди политици и посланици е по-важно от независимостта на България. Нима категоричната позиция в защита на националните ни граници и суверенитет няма да сте по-добре в сега.